Остава пичува, аз съм България Гейминг и тук с мен е само Game BG. Искам да ви благодаря първо за 127 абоната и за 5000 показвания. Да. Искам да направя реклама на новия си канал Buzz Boosted. Така. Сега ще ви покажа някои от моите видеа. Тук да ги чуете. Песничките. О-о. Идва някой. Качеството не е много хубаво. Няма смисъл да е хубаво. Качеството. В момента много бавно да режа, защото теглям една игра, Извинете за това. която няма да кажем какво е, ще разберете как сме Интересни пожелания. Мисля някъде към 4-5 клипа. Bala, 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 Biggie Bong, bala, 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 bala. Беше всичко. Няма много клипове, понеже В момента качваме още един, очаквайте клипове, може би на GTA София, може би, не знам. ще видим. Ще я превъртим двамата. И да. И чао, абонирайте за моя канал. И за моя.